Здравейте, приятели! Ви отново сте с канала ми Лора 16. Харела е Ренте Михаш Супер Видос и днес получих нова чанта от учителката ми по вероучение и в това видео ще ви я покажа. Ето я, много е готина и така, нека всъщност да започваме с ревюто и тя ми е там по една жена я пратила да даде на татко с още няколко дрешки и така. Но и те са готини, но най-ми харесва чантата и сега ще ви я покажа. Много е готина и е голяма и така. Само преди да ви направя ревю на чантата, забравих да ви покажа още няколко мои неща на Дисни, пропуснах да ви покажа и сега ще ви ги... Смисъл, такива деца в къщата ми, нали, неща на Дисни. Забравих да ви... Аз си знаех, че съм забрала нещо да ви покажа в клипа ми за нещата ми на Дисни. Сега първо ще ви ги покажа тях и след това ще направя ревю на чантата, така. Това е моливник на Мечо Пук. Вътре имаше моливи, но са свършили. Имам други сеанс тука и тука, но те са свършили, нали? Смисъл, вътре си държа малката ножичка, където аз имам остър, където с нея си режа тази... Ми, да, смисъл за нещо тука да ми стои все пак, макар и да не я ползвам на, в моливничето на Мики Маус, защото той е на Дисни, нали? Ви го съм го забравила. И ето от моите тука значки, спонжбол и така нататък, на Ариел една значка. Не значки, а такива чипове, дето са ми се падали от круасани и подобни неща. И това е на Ариел в Принцеската и Рокля, но май се изгуби фокуса и така. Също на вратата и на вратата на майка ми и на баща ми в моята стая има по едно такова от преди. Сме имали много повече комай, но само тези двете сме ги запазили. Нали, на Дисни герой. Моето е на Дисни принцесата, пак отново Ариел, но в роклята и с зимна шуба. И ето, много е готино. Това за вратата, де се залепят за украса и тук долу пише Дисни. Оф, не знам дали фокусира. Ето пише Дисни, ето го. И е залепено стикс отдавна и тук много стикери имам напоследък на Мечо Пук и там на шкаф има на... Ето, на... под част от куклената ми къща на тигъра и малкото кенгуру. Ето това е на Мечо Пух и на старото ми легло имаше много и там на Снежанка стикер. И най-различни, тук на вратата на Мечо Пух. И къде друга ти? Ето тук те са различни, разпръзнати, изгубени, няма значение това. Тук има един блок, на който не съм обърнал внимание. На... Пак е на Дисни това детско, нали, момченско с коли. Ето го. Но аз не се интересувам как се казва. Дисни кар си такива и там. То ми е подарено, нали? Но аз може да си го ползвам, но имам доста други листа, така че затова не го ползвам. И това е стата на майка ми, баща ми. И то беше на Мики Маус, тия двете кучета. Извинете, че му говорих тихо, даже може би не ме чухте, но майка ми и баща ми гледаха телевизия стата, както знаете, ме е срам и така. Да не ме чуват просто и така. Видяхте останалите ми неща на Дисни. Имах една рокля като 10 годишна, нали, от Lidl, но и сега потърсих за нея. От тия неща не съм забравила да ви кажа на Аврора, но ня намерих, явно сме изхвърлили и така. Но нищо, нали, тази рокля беше много хубава, една тъмно-розова и да, сигурно вече ще не ми стажат тогава, като по-малка се ме носила и така. Нека да пристъпим вече с самото ревю на чантата. Та така, ето тук пише Fashion Lady, съкратено е Fashion, Fashion Lady пише. Ето тук е кожено, ето така около обива чантата, нали, самите и дръжки са розови, тя е голяма. Ето, аз имам доста чанти най-различни, но тази ми е ли ми е прино, като стана малко по-голяма или може и сега. За понякога, ако имам повече багаж, да си го носа в нея навънка. И ето, тя е розова, много красива. Ето, смисъл от вас, дръжките и тук тия неща са и кожени, но тя самата е нещо като дънкова, розова е цялата и кожата и всичко е розово, много е готина. Ето има циповете, изглеждат така. Чакайте. Да, ето. Това си циповете, откопчава се и това е големия и джоб вътре, ето от едната и от другата страна, може много да не забелязвате и малък вътрешен, ето. И да, много е готин, отвътре с шарки на цветя и такива, много готина чанта, изглежда съвсем нова, страхотна е. И ето тук май отзад има джоб, ето чакайте един момент. Ето, откопчава го, то пак има кожен
Тук има кожен надпис и пише пак Fashion Lady, съкратено Fashion. И ето пътре да си сложите телефон нещо, може за училище на момичета на моята възраст, 8-9 клас съм виждала с такива чанти. И да, но много не е, може и за училище, но много не е по това според мен, но както и да е. И тук телефони, ключове и такива по-тайни неща тук да се сложите или тук, ако си решите, както вие си прецените. И така. Това са циповете тия двата и така. А големият цип малко по така трудно се. В смисъл, трудно се разбира кой е. Ето така и тук е кожено. Тук където е при ципа. Сега ще го закопчая и големия цип, така изглежда. И ето е отдолу чантата, кожена е отдолу. И не знам как се наричат, нали вече как, кои са кожените части на чантата. Сега може да ви, понеже не съм опрана по пижама, съм да ми съм се къпала, да ви покажа само на рамото как ми стои и така. Първо да я видите, ето така, ето вижте я, чантата. Може и на другото рамо и така. Ако ви е харесала чантата и видеото, се абонирайте за канала ми, харесайте видеото и пак ви моля да ми кажете как да оправя проблема, да не ми преплитат бързо секундите на камерата и това беше. Довиждане!